Продължаваме историята на Хенри Чинаски или част от автобиографията на автобиографичната книга "Жени" на Чарлз Буковски. Тук вече е един емблематичен момент, където той се среща с Лидия Ванс. Това е истинска скулптурка, която работи в Лос-Анджелес по това време, е изключително популярна. От техния съвместен живот наистина и двамата правят интересни творби. И така продължаваме. Тогава все още, всяка вечер, пишех първия си роман. Никога не започвах да пиша преди 6 и 18 минути вечерта, защото тогава свършваше работното ви време в пощата. И така, една вечер, в 6, у нас дойдоха Питър и Лидия Ванс. Отворих вратата, а Питър каза: "Виж кого съм ти довел, Хенри!" Лидия се качи на масичката в хола. Изопваше джинсите като за световно. Дългата й кафява коса се вееше. Беше луда. Невероятна жена. За първи път сериозно се замислих за възможността да правя любов с нея. Тя започна да рецитира поезия. Собствената си поезия. Беше ужасно. Питър се опита да я спре. "Не!" извика той. "В къщата на Хенри Чинаски не се рецитират рими." Остави я, Питър. Исках да й погледам задника. Тя обикаляше по масичката, после потанцува, помаха с ръце, като крила. Поезията й беше ужасна, но тялото и лудостта си бяха прекрасни. Накрая Лидия скочи на пода. "Хареса ли ти, Хенри?" "Кое?" "Поезията ми." "Не особено." Лидия стоеше и стискаше листата, на които бяха напечатани стиховете й. Питър я сграбчи. "Хайде да се шибаме," предложи той. "Искаш ли да се шибаме?" Тя го отблъсна. "Добре тогава," каза Питър. "Аз тръгвам." "Тръгвай си, аз съм с колата," отвърна Лидия. "Мога и да се прибера сама." Питър се втурна към вратата, там спря и се обърна. "Хайде, Чинаски, не забравяй какво ти доведох." После затръшна вратата зад гърба си. Лидия остана на дивана до вратата. Аз седнах на половин метър от нея. Погледах я. Изглеждаше прекрасно. Страхувах се от нея. Протегнах ръка и докоснах дългата й коса. Косата й беше вълшебна. Отдръпнах си ръката и попитах: "Истинска ли е тази коса?" Всъщност бях сигурен, че е истинска. "Да," отвърна тя. "Истинска е." Хванах я за брадичката и много несърчно се опитах да извъртя лицето й към моето. В такава ситуация никога не знаех какво да правя. Леко я целунах. Лидия скочи на крака. "Трябва да си вървя. Плащам на гледачка." "Остани малко," казах аз. "Аз ще платя за гледачката. Само остани малко." Не мога. Трябва да си тръгвам." Тя отида до вратата, аз се последвах. Тя отвори вратата, но спря и се обърна. Погледнах към нея за последен път. Тогава тя вдигна лице и ме целуна съвсем лекичко. После се отдръпна и ми даде някакви напечатани листа. Вратата се затвори. Седнах на дивана с нейните листа и се заслушах как пали колата си. Стихотворенията бяха преснимани на циклостил.
хванати с телбот и озаглавени. Хер! Прочетох някои от тях. Бяха интересни. Изпълзващи с сексуалност и чувство за хумор. Много лошо написани. Авторките им бяха Лидия и трите й сестри. До една весели, дръзки и сексапилни жени. Извадих листата и си отворих бутилка. Изхвърлих. Навън беше тъмно. По радиото пускаха предимно Моцарт, Брамс и стария Бетовен. Това е за сега от първата част на книгата. След това започва интересното. Започва пробуждането. Това е автор, който започва да пише сериозно след 50-та си година. И тъй като наближавам тази възраст, ме вълнува още повече, отколкото на млади години. За сега това е.